Здравейте! Hello! Bonjour! Because Bonjour. we are in... France. Yes, it's been a while. This was actually our original Monoglossia Yeah. setting. So I'm saying it's like some nostalgia washing over with the great window. Yeah. But we're not going to spend any more time on nostalgia. We're going to continue with our lesson, which is Unit 8 of Stepka po Stepka. The last thing we mentioned was talking about the past of the verbs there is, there are. Има, няма. The past is. That's Има. relevant. Имаше, нямаше. Relevant to nostalgia, Yeah. because it's the past. Yes. Yes, absolutely. В Япония, in Japan, нямаше всичко това. Mm. We didn't have all that. А сега го има. Да. Има моноглосия, има пиано, а в Япония нямаше. Mm. Но в Япония имаше много плюшени играчки. Чакай малко. Сега има. Преди малко нямаше, а сега има плюшени играчки. Нямаше плюшен bubble tea. Mm-hmm. Има ли българска дума, български израз за bubble tea? Не знам, мисля, че не. Има малка лисичка. Заповядай. Тази малка лисичка е за теб. Благодаря. И има едно котенце. Странно котенце с две лица. With two faces. It can be happy. I don't know if you can see well. Може да е щастливо. И може да е тъжно. Преди малко беше щастливо, но сега е тъжно. So maybe we should move on to the lesson, possibly? No. Oh, got more blushes if you There is a spider behind you. Oh, perfect. А сега има... Паят! Хайде. С много големи крака, дълги крака. Sometimes I'll be just like turning back, making sure that it's not going to attack me from my back. So how do you say fear of spiders? Bulgarian. How to say what? Fear of spiders. in Bulgarian. Arachnophobia? Was it supposed to be paeko strach? Oh, I was wondering actually. You guys Okay. tend to non-Greekify things. Really? Yeah. I keep on discovering similarities between Bulgarian and Greek, so okay. Mm. So, starting with you, you had to complete the following sentences with има, няма, имаше, нямаше. Sure. Okay, first. Днес е студено и парка няма много хора. Вчера беше слънчево и на Витоша имаше много туристи. В момента няма топла вода и не мога да взема душ. Вчера беше неделя и в училището нямаше ученици и учители. Вали дъжд и има много облаци. Филмът беше много интересен и в киното имаше много хора. Alright, great. Now, we are going to see some adverbs. Yes. Related to the future and some adverbs related to the past. We're going to make sure that we understand them all. So, future tense. До вечера. What is до вечера? Like this evening? Yeah. Tonight? Tonight, yeah. Утре. Tomorrow. Следващият месец. Next month. Следващата седмица. Next week. Следващото лято. Next summer. Obviously, it goes the same with all seasons. Yeah. След една година. In 1 year. Yes. Now let's see related ones, but in the past. Снощи. Yesterday. Last night. Last night. Oh. Last night, okay? Yeah.
So actually we don't say like something as straightforward as tonight, last night. It's до вечера, снощи. Вчера, yesterday, миналият месец, last month, миналата седмица, last week, миналото лято, like last summer, преди една година. like last year. Or 1 year ago if you Yeah. wish, because преди means before Yeah, that or makes sense. ago in this case. So once again, how would you say next? Next something? Month, week? Seriously. Следващ. Следващ. The verb следвам means to follow. Следващ. Следващата седмица, следващият месец. And how do you say last? How do you say past tense? We are studying it now. Минало време. Минало. Минало is the past. Yeah. And to say last something, we say миналия, миналата, Yep. миналото. Some more expressions related to the past. Преди 2 дни, преди 2 дена is the same as онзи ден. You heard this one? The other day. Yeah. It means exactly that. Онзи ден. That day. Онзи. Okay, and преди малко. You know this one? Yeah, not long ago. Yeah, exactly. Yeah. Usually like minutes ago or something like that. Yeah. Преди малко. Okay, now the following task. Look at the list of markers used with future tense and past tense. Then use some of them in sentences with the verbs from the list. So just the ones we just mentioned in the boxes. And we have all these verbs. Имам, нямам, има, няма, пътувам, пиша, празнувам, пазарувам, играя, слушам, спя, съм. And let's try to use them all in both tenses. Okay. So, Имам. Say something about the future and something about the past. сега имаме. Да. Сега имаме плюшки. Добре. Да. That's neither the future nor the past, but that's perfectly Okay, fine. Don't worry sure. about it. Утре ще имаме ли още плюшките? Да. Добре, утре ще имаме плюшки, Да. но тези плюшки тук, имахме ли ги преди 2 години? Не, защото Са от Япония? да. Защото ги купихме. Ги купихме в Япония. Добре. Нямам. Let's see. Сега нямаме чай. Аха, сега нямам чай. Секунда. Преди малко нямах чай, но сега имам чай. И след 5 секунди пак ще имам чай. Още ще имам чай. 1, 2, 3, 4, 5. На здраве! Твоя чай мача ли е? Да. Моя не е мача, моя е с портокал и канела. В момента във Франция има облаци. Да. Утре ще има ли облаци? Да, ще има. Ще има. Ще има, да, облаци. А преди една седмица имаше ли облаци? Не. Бяха. Беше много топло. Беше много топло, беше горещо, имаше много слънце. Сега също има слънце, но не е толкова много. Не е толкова силно. Not as strong. Пътувам. Утре ще пътуваш ли? Да. Къде ще пътуваш? Ще го вземе... Ще го вземе? Не, ще взема. Ще взема брат ми в летището. Париж. Супер. Ти пътуваш ли
В Япония пътуваше ли? Всеки ден. Яко. М. Cool. Беше яко. Actually, the one we just used, пътуваше ли, that's the continuous. Did you used to travel? Let's do it with the simple past. Ти вчера пътува ли някъде? Не. Не пътува. Добре. А пазарува ли нещо вчера? Да. Какво си купи? Купих храна за котките. Хубаво. Food for the cats. Имаме Две котки. две котки, но има. Едната е ето Да. тук. But we don't want to move the camera because then we have to set it again. Yeah, we'll show it at the end. Okay, that works. So, you have to stay till the end. Yeah. Играя, to play. Утре ще играеш ли видеоигри? Може би да. Не. Вчера игра ли видеоигри? Не. Оня ден аз играх малко видеоигри. Играх малко Марио, но умрях бързо. I died fast. След това играх други игри. Играх една игра с мотор. Така, слушам. Утре ще слушаш, не винаги утре, like always tomorrow. Следващата седмица ще слушаш ли музика в колата, когато ще пътуваш в колата? Да, ще слушам. Добре. Миналото лято, last summer, слуша ли много музика? Не слушах музика толкова много. Толкова много? Толкова много, като, как да кажа? Като сега? Като по принцип? По принцип, да. The usual, по принцип. Да. Спя. До вечера ще спиш ли? Не. Добре. Никога. С нощи спали? Не. Алекс с нощи не спа добре. Не. That's why we're struggling to film. Yes. Сън. Да видим. Let's see. Утре ще бъдеш ли в Париж? Да. Добре. Не точно Париж, около Париж. Добре. Преди една година беше ли в Париж? Не съм сигурен, но мисля, че да. Добре, а точно, exactly, точно преди една година, къде беше? Къде бяхме? В Япония? Да. Бяхме в Япония. Добре, супер. Какво беше времето в Япония миналата година? Времето беше много... как да кажа? Много топло и но валеше. Но валеше много. Да. When there are things that kind of, oppose one another, беше топло, но валеше. Okay, maybe enough. If you guys want to share something about where you've been, for example, this summer, къде бяхте това лято, please share. Now let's complete the phrases with the words from the list. We'll be making expressions to talk about the past with last, миналия, миналата, миналото, and with преди, ago or before. Sure. Here just you have to be careful with the genders really. Миналият вторник, миналият петък, миналият уикенд, миналият четвъртък, миналата година, миналата есен, Миналата. Actually, this is a mistake I've heard as a kid from a Bulgarian. Миланата година. Listen, there was
a guy in like my grandparents' village that said Milanata Godina, and they called him and his entire family and relatives Milanata Godina. They called them that, Milanata Godina. You know what to call me, no? Okay. Миналата зима, миналата неделя, миналата пролет. Миналото лято. Преди 2 години, преди малко, преди 1 седмица. Добре, супер. Гато? Гато, кажи здрасти. Кажи здрасти.